Общо събрание на Медицинския университет Варна се проведе в първа аудитория. В дневния му ред бе включен годишният отчет на ректора за изтеклата година. Професор доктор Красимир Иванов запозна присъстващите с многостранните дейности през 2016 година и бурното развитие на оглавяваната от него институция. Приема през 2016 се радва на изключително голям интерес и успех. Пет кандидати кандидатстваха за едно място в Медицинския университет Варна. И направихме нещо, което до сега не се е случило в образователната история на България. Трима чужденци да кандидатстват за едно място в българско висше училище. С това може да се гордеете и да се гордеем. Това става благодарение на активното отношение на администрацията, на преподавателите и приема, който се стремим да осигурим на нашите чуждестранни кандидат студенти. Ректорът професор доктор Красимир Иванов благодари на всички допринесли за успехите на Варненския медицински университет, описа перспективите за настоящата 2017 година и отправи пожелание Варненският медицински университет да е винаги начелна позиция в класациите сред медицинските университети в страната и чужбина. Отчетът бе прият при единодушно мнозинство. Благодаря на всички за това, което направихте през 2016 година, за вашите всеотдайност, труд, упоритост. Удоволствие да работя с вас.